Аз съм Здравко и днес ще ви покажа новата серия на TS Fishing Hook Bites. Налични в размери 16 и 20 мм и комбинация 16 плюс 20 мм. Това са твърди топчета с настин аромат и отлично поведение във водата, създадени да издържат дълго и да селектират търсената риба. Има 7 подбрани аромата, от натурални сладки до мощни рибни. Всеки със свой характер. Рак и синя слива. Агресивен сигнал с аромат на рак с засилена плодова нотка. Калмари и белачан. Класически морски микс с натурален белачан. Гигантски рак. Плътен аромат на фишмил база. Пикантна основа, посилен с аромат на горска ягода. Бойлта, подправки и дива ягода. Балансирана комбинация за интензивен риболов през лятото. Калмари и плодове. Сладка царевица. Сладък познат аромат. И бойлита тигров лъстък. Изключително ефективни с кремообразен си ядков профил. TS Fishing Hook Bites 16 и 20 мм и комбинирани 16 плюс 20 мм. Вижте нашия сайт и поръчайте сега trfish.com.